Здравейте и добре дошли в най-новото ми видео на Roblox, в което ще играя Tower of Hell. Една доста яка, популярна игра от доста години, не знам от колко. Ама реших да играя, просто защото никога не е играл на видеото. Това видео няма да свърши, докато не мина там горе паркура, който не знам вече дали са 8 нивата. Че е ПВ 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, аз мислех, че са 8. И между другото гледам нов апдейт, който ми се струва много странен. Не да се забавлявам. Вижте топки. Айде си да сме дрънкали глупости. Нека да почваме с самото видео. Горе. Ще мия колкото мога, защото тъмън да натъпвам някакви точки. Още първи скок ли изгорях на компютър, ако бях от компютъра сигурно... Ще поводя с малко. Ако бях от компютъра сигурно щях да съм до сега на второто ниво. Просто телефон ми е по-трудно да игра. Не знам, на някой ми е по-лесно, на мен ми е по-трудно. Аз съм свикнал да игра от компютъра Roblox. Не. Оп. Айде. Не. Оп. Не. Айде, поне първото да минем. Бе, почти го минахме. Къде съм? Тук има и за 12. За по-напредналите. Аз съм един от по-напредналите в тази игра, обаче сега от телефон не съм. Сега ме е страх да не умра, защото като това е червено, те лазят червени, така че... О май гад! Не мога да умра. Скок тук. Оп, айде. Да, те сигурно са компютъри, спокойно си минават. Аз тук като мишчица, която не иска да скача от 20 етаж. Моля те, айде. Стига, брат. Трябва да си увелича екрана. Оп, айде. Не, сега спрям. Виеме е добре. Ама не е добре. Също умряхме. И сега пак трябва да почвам от начало. Не мислих, че ще е толкова трудно. Това вече съм го свикнал. Оп. Това става като бързаш. Аз просто... Светя, бе. В хора не ме интересува какво се тея, по-ще ги разглеждам, искам просто си мина паркура. Защото се е малко странно, ако видеото е 15 минути и не мога да мина един паркур. Пък силно на компютър го минавам за 2 минути. Зависи какви нива задържате. Защото преди няколко години играх в тази игра и бях направил 8 победи наведнъж. Вярвате или не, това си е вярно. Малко бъга в компютъра. Ама в какво да се прави? Сега, за да не рискувам, и съм като бебетата, ще отида тука. Също не съм бебете, ама сега съм от телефон и ми е по-трудно. Боже. На всеки скок имам чувство, че ще падна. Добре, паднах само тук. Ще рискувам просто. Какво да направя? Аре, писна ми вече, се връщам тук, бе. Писна ми вече. Ако беше ония паркура, добре. Сигурно ще ми отнем поне 10 минути, ама сега на този паркур вече малко срамно да не мога да го мина. Сега за тея, които са първи път се чували тази игра, добре, ама аз тази игра сигурно там от 5 години поне, човек. Няма как. Просто няма как. Давай, кога стигна до края това, бе? Имам шанция. От това, бе, стига, бе, човек. Не, о май гад, моля те. О май гад. Съжалявам, че викам.
Трябва тук да скоча, моля те. Ноп, айде. Ще успея. Ще успея. Айде. Чайте, че тук вече това ниво е ужасно гадно. Ще кажа гладно. Хора, последно ми остава. Последно ми остава. Май. Не. Представяте ли сега тук да умра? Какво? Кога отиде тук? Тук се занимавам с това ниво. Сигурно или ще умра, или просто няма да мога. Моля те. Имам шанс. Имам шанс, бе, братаре. Май. Айде. Имам шанс. Тук нищо не може да ми попречи, хора. Айде, нали? Края вече. Добре. Края. Ама не. В принцип, това, че съм тук не означава, че съм свършил, защото трябва да стигна ей тук чак. Ей така трябва да направя. Ами хора, видеото беше кратко днеска. Ако ви е харесало, просто лайк, subscribe и пен чао.